Не знам, обаче абсолютно откачено ме. Види ли правиш така? Да. Виж Митин как се е изпочил. 3 метра в секунда. ¿Qué tal? ¿Mejor que el huracán Cóndor? No. Абсолютно откачено. Който го измисля, майна халада му. Ще казвам, излезе ми акъл. Es impresionante, más vale ni mirar para abajo. То няма да No, mira. Снимай ми име, че съм в асансьора. Дали те снимахме? Sabemos de caerse В de la niña. асансьора си. Всички сме в асансьора. Можеш да дойдеш тук. Uy, ahora se cae para abajo. Дойдохме ли? Да. Окей, пристигнахме. Може да се пуснеш вече. El huracán es parecido. Сега ще се отвори. Ето, излизаме. No podemos tardar mucho porque si hiciera tormenta y nubes, la broma no podría contar. Направо невероятно. Ето, не си спрял още, нали? Не, На това сега снимам как тръгва да долу. То няма да тръгне, да. Как няма да тръгне, ще тръгне. Виж самолета, снимай мене, как прави това. Жико, без да спираш, май не мина от другата страна. Ела. Ела. Лудница. Оля, качихме се за 1 минутка до тук, бе. Ало. Откачено. Откачено. Трябва да му снимаш как се разхожда тук по терасата, бе. Дай. Не си спрял още, нали? Дай, отивай нататък, ще дойда след теб, айде. Ya, molaría un tobogán gigante hasta abajo. El billar es una velocidad de 90 por hora, sí. Ето го лифта, ме, тук се вижда. Вот. Невероятно. Супер, спирам.